Започна новата година, отново в първото за 2016 година издание на лотарията с касови бележки. Сме в студиото, благодарение на говорителя на НАП Росен Бъчваров. Здравейте, господин Бъчваров. Ще си пожелаваме ли хубава година, разбира се. Пожелаваме си, добра година, добре, здрава, точно така. Но разбира се и веднага трябва да представим дамата. Това е Ралица Пенчева. Тя е от Русе и спечели една от наградите в финала, самия финал на миналата година. Ралица, здравей! Здравейте! Как се чувстваш? Добре ли си? Много съм добре. Притеснява ли те присъствието ти в телевизията? Не. Не, няма от какво. Кажи, виж колко са симпатични хората от среща. Всичко е наред. Кажи, моля те, как спечели ти наградата? Вече получи ли си я? Предстои да я получа. Да, сега. Да. Регистрирах касови бележки и ме изтеглиха. Веднага ли си направи? Как разбра въобще за тази лотария, за тази игра? Разбрах от моята майка. Да. Тя ми каза. Направи си профил. Направих си профил и започнах да регистрирам бележки. Събираш ли си бележките от магазин? Събирам ги, разбира се. Случва ли ти се да ги искаш или просто ти ги дава продавачката сама? Понякога се случва да ги искам, понякога ми ги дават. Да. Какво си пазарува? Помниш ли с тази бележка? Сладки изделия. Сладки? Да. Къде? В Рус. Едно квартално магазинче до нас. И чудото се случи. добре, дано да е така. Имаме награда. Да, имаме. Това е много хубаво, че ще връчите. Моля да връчите. Заповядайте. Смартфон. Да сте жива Няма и да здрава. казваме марки, защото не трябва. С хубави параметри е този смартфон, така че ще имате повод сега да го ползвате, да си говорите с приятели, да си чатите, да си браузвате в интернет. Въобще всичко, което искате да направите. Това ли е обичайният път на всеки един победител всъщност до сега? Взима си бележката, регистрира я и чака късмет. Да, това е стандартният начин. Искате бележка и всъщност това, което виждаме е, че все повече хора са активни. Дори при търговци, които обичайно отказват да издават касови бележки, затрупаха ни с сигнали. Да. Така че виждаме, че лотарията набира популярност. Между другото, общия брой на 7 милиона бележки, стойността им достигна 100 милиона лева вече през миналата седмица. Тоест, може да се каже, че 100 милиона лева участват в лотарията. Абсолютно Никак не е малко. Това покупки за 100 милиона лева. А колко казахте? 7 милиона вече 7 милиона бележки от около близо 300 хиляди участници. Да. Така че не може 300 хиляди българи не може да грешат. Очевидно лотарията предизвика интерес, но и не само това, но и дава и допълнителна образованост и знания, които хората са нямали. Да. Добре, хайде сега, няма да губим повече време. Нека да започне разбъркването на числата. Знаете, ако сте направили регистрация на вашите касови бележки, уважаеми зрители, със сигурност, с нетърпение в този момент очаквате да изтеглим вашето ЕГН, така че да спечелите смартфон и други печалби. Имаме ли? Аз виждам тук, виждате ли, че... Има желаящи в студиото да спечеля, господин небезизвестния Орлин Горанов иска да се включи, ама заповядайте, господин Горанов, защото дистанционно няма как да стане. Заповядайте. Смело влезте в кадър и сега вече ще се чудим как четваме. Вие регистрирахте ли касови бележки, господин Горанов? Не, той пазарува. Той на него му дават без пари. Не, напротив, страх ме да ги регистрирам, защото ще взема да спечеля. Само ги събирам за сега. Добре, това е обнадеждаващо. Искате ли да изтеглите? Не ви ли дават в магазина? Не казвате, вие сте Орлин Горанов, вземете тия стоки, вземете си ги вкъщи. Още сме в очакване сме. Заповядайте по-напред, елата до тази страна. Ето, това е спейс бутона, е този, който избира. Заедно така, да видим кой ще е печелившия. В момент само не сме казали какво теглим. Така, сега теглим седмичната награда, която отново е телефон. Малко по-късно ще изтеглим и месечната награда, която е голяма 40 инчов. Телевизор ще дадете. Телефон или телевизор? Сега съжалявам вече, че не съм регистрирал нито един касов. Ама кой иска телефон или телевизор? Почвам от сега нататък. Следващата седмица ще ви чакаме да... Добре, значи какво да бъде сега телефон? Телефон. Къде да отиде? В чии ръчички да отиде? В някои хубави, приятни, готини ръчички. Вие ще кажете. Хоп! 84-ти набор. Оле! На 24 ноември е роден този печеливш и сега ще разкрием. Това е Д. Йовчев, който си е купил нещо за 3 лева и 73 стотинки. Това ако не е късмет. Срещу 3 лева току-що спечели благодарение на господин Горанов. След малко ще се видим отново. Дай Боже да е така. След малко отново ще продължим. Сега две резерви. Много бързо трябва да изтеглим. Искате ли бързичко, за да не губим повече време? И пак, да. Веднага да разберем кое е това. Рангелова. От Плевен. За 14,73. Продължаваме. Още веднъж по-бързичко, за да стигнем и до... Ето сега, това е 56-та година. Нека да видим кой се крие за това ЕГН. Господин Костов.
за 2 лева и 9 стотинки е направил покупка. И стигаме в момента, уважаеми зрители, в който ще спечели сега един от вас. Няма да теглим това. Сега ще заредим. Ще заредим ето месечната награда. Така, започва да се разбъркат числата. Добре, че направихте тази корекция. Тук теглим вече месечната награда, а печелившият ще спечели колко инчов телевизор? 40-инчов телевизор, 3D с връзка към интернет. Добре, с добри параметри. Искате ли да изтеглите вие? Хайде, нека Ралица да тегли този път. Ето, това е някой роден печелившия, да. 90-та година и печелившия се казва П. Панчев. Честито, господин Панчев от Пловдив само срещу 4,90 ще гледа новия си плазмен телевизор, може би. И още 2 резерви съвсем бързо можем да изтеглим. Това е М. Колева от София. И последния с шанс да спечели, ако някой от другите двама си е изхвърлил бележката или тя не е истинска, е госпожа Димитрова от София, която е купила нещо за 8,50. Чудесно. Така изглеждаше лотарията с касови бележки, благодарение на Националната агенция по приходите, които с тази агенция искат да накарат хората какво да направят, господин Бъчваров? Да си поискат и вземат касовите бележки, защото това е единствения начин да пазим гражданските си права. Да, пазете правата си, искайте касова бележка и дано това да повиши събираемостта на доходите. Доволни видяхте ли госпожа Менда Стоянова в началото на нашето предаване? Да. Видяхте я. Доволни ли сте от нейните думи? Определено, да. Госпожа Стоянова, не знам дали знаете, но тя е бивш служител на НАП. Така че ние сме от едно общо семейство с госпожа Стоянова и споделяме има си хаз да не я харесвате. Доволни сте от събираемостта, всъщност това, с което се похвалихте и вие още в нашото предаване. Висока събираемост. Приноса на НАП в тази събираемост е 1 милиард и 600 повече спрямо миналата година, така че голяма част от това рекордно изпълнение е благодарение на усилията на близо 8000 екип на НАП. Да. Добре, това съобщи в нашото студио говорителя на НАП Росен Бъчваров, а заедно с Ралица Пенчева от Русе, която получи наградата си, се разделяме, участвайте и вие, регистрирайте се, за да се повиши и вашата възможност да спечелите награди.